Здравейте, симпатяги! Може ли се живее само с хляб? Разбира се, че не. От време на време човек има нужда да похапне нещо за душата. А какво по-хубаво от това? Да се го приготви сам и да знае какви продукти е вложил в него. Времето навън е дъждовно и хладно, есента настъпва бавно и сигурно. И за да направя мрачния ден по-уютен, се захванах с един тарт с сини сливи. Приготвянето на който може да видите в следващите минути. Тарт, не торта, тарт. Мъжки. Основата на този тарт е едно тесто-близнак. Какво? Тесто-близнак? Сега пък това какво е? Тестото близнак е смес от маслено и козунашно тесто. Освен това, козунашното тесто е приготвено изключително и само с квас. Да. Освен това е здравословен тарт. Ако съм събудил любопитството ви, настанете се удобно пред екрана и се насладете на видеото. А аз тръгвам към кухнята. Първото нещо, което ще направя, е да си подготвя кваса за козуначното тесто. Снощи подхраних моя квас и сега изглежда ето по този начин. Ще взема 35 грама от стартера. След което добавям 45 грама леко затоплено мляко, около 30 градуса е неговата температура, и разбърквам това. Разбърквам много добре, за да се разтвори стартера в млякото. Накрая добавям и 40 грама бяло брашно. В случая е тип 550 с 12% съдържание на протеин. И разбърквам отново добре, докато сместа се хомогенизира. Измервам температурата, която е 25,3 градуса. След което прехвърлям кваса в ето този съд, за да мога да наблюдавам по-добре неговото развитие. Остатъка от стартера ще подхраня отново по обичайния начин, за да имам квас и за следващото месене. Следващата стъпка след приготвянето на кваса е приготвянето на масленото тесто. За целта поставям в машината 100 грама краве масло от хладилника, 50 грама захар, смесвам двете съставки на бавна скорост.
След като маслото и захарта са се смесили добре, ще прибавя и 150 грама бяло брашно, в което съм добавил една щипка сол, т.е. около 2 грама. Важно е да се каже тук, че маслото и захарта не трябва да се месят дълго, както и тестото като цяло, за да не прегрее бутера, което ще има като последица след това при разточването на късване на тестото. Продължавам умесването на бавна скорост, по-скоро смесването, докато не остане вече да се вижда брашно в тестото. В класическата рецепта за маслено тесто се съдържа и яйце, но аз в случая няма да добавя поради малкото количество на тестото. А ще заменя яйцето с около 10 мл прясно мляко. Брашното вече не се вижда, затова прекратявам смесването, за да не прегрява кравето масло. Ето как изглежда бутер тестото. Сега ще го изсипя на плота. И ще го събера заедно, без да го меся. Ще оформя ето този плосък правоъгълник. И ще го поставя в специално приготвен за целта плик за хранителни продукти, или също може и в стреч фолио. Така приготвеното маслено тесто ще оставя за минимум 1 час в хладилника. За козуначното тесто ще са необходими 110 грама брашно, в което съм добавил 1-2 щипки сол, т.е. около 2-3 грама. 110 грама квас, който втасва около 4 часа на стайна температура. Едно яйце или около 50 грама. 30 грама краве масло и 25 грама захар с добавена в нея около 2 грама естествена ванилия. Месим козуначното тесто по метода All-in, или всички продукти, поставени в купата на миксера, месим първо на бавна скорост, след което на бърза скорост до развиване на глутен.
При такива малки количества теста месенето е винаги едно предизвикателство. Затова е добре продуктите за този вид козуначно тесто или за бриош тесто да бъдат предварително добре охладени. Проверявам степента на готовност чрез глутеновия прозорец. И виждам, че тестото е добре развито и измесено. Ще прехвърля тестото в една намаслена купа и ще го оставя да втасва на стайна температура. За плънката ще са ми необходими около 700-800 грама сливи, на които отделям костилката. Ето по този начин. ...150 грама марципан. Марципанът поставям за около 1 час в фризера, за да се втвърди и след това да може да бъде настърган. Освен това, 75 грама захар, примесена с една чайна лъжичка канела. Ето как изглежда козуначното тесто след около 4 часа втасване. 1 час тестото прекара на плота, но понеже времето захладня, останалите 3 часа го сложих в леко затоплена фурна, за да ускоря ферментацията. Ето го и масленото тесто, което прекара няколко часа в хладилника. Сега ще смеся за кратко двете теста в миксера. В случая не е нужно дълго месене, толкова колкото да се смесят добре двете теста. Ето, тестото е готово. Вече се смесиха добре и вече не се личи разлика между козуначно и маслено тесто. Общото тегло на смесените вече теста е 650 грама. От тези 650 грама отделям 200 грама, ето това малко парче, което долу-горе около 1/3, което ще използвам за покриване на тарта. След което ще приготвя формата за печене, която е стъклена пирекс с размери диаметър 23 см и височина 3 см. Намазвам я добре с краве масло, след което я наръсвам добре с брашно. Разпределям добре брашното и по стените. И така формата е готова за поставяне на тарта в нея.
Тестото е готово разточено, сега идва ред да го положим в формата. За целта ще го сгъна ето така на две. След което слагам до половината във формата и го нагласям. Краищата, които са извън ръба, ще отрежа и ще ги наредя върху дъното на формата. Следва надучване на тестото с вилица. Следващата стъпка е настъргване на марципана. По-лесният вариант е да си настържим марципана предварително, но трябва да действаме бързо, защото залепва, след което да го разпределим равномерно върху основата. След като сме разпределили марципана равномерно по цялата основа, започваме с полагането на сливите. Запълваме, където има останали празнини, с малки ивици, докато всичко се покрие плътно. Следващата стъпка е поръсване с сместа от захар и канела. Който не обича прекалено сладко, може да не добавя всичката захар, а да остави едно известно количество страни. След като го разточих, направих разрези с нож. И сега ще покрия тарта с разточеното по този начин тесто. Ето как изглежда готовият преди печене тарт. Сега ще го оставя около половин час още, през което време ще загрея фурната на 180 градуса. Последното действие, което ще извършим преди печене, е намазване на тарта с разбито яйце.
Така приготвения тарт отива за около 45-50 минути в фурната. Едвам дочаках да стане утре. Защо ли? Защото идва момента да дегустирам готовия тарт. Ако искате и вие да опитате от този тарт, не се колебайте, подхранете кваса и на работа. Всъщност, защо ми е тази вилица? Като съвсем спокойно мога да си го ям и с ръка. Чао и до следващия път!